Не знам как. И здравейте хора, ако вие кликваха се дайте палец нагоре, ако искате се дайте палец надолу, абонирайте се за канала, ако сте добри, страшно ги има. Я смачек и гледайте видео клипа до края, ще бъде бая дълъг, повтори и това. Така да го направя. И разполете с ваши приятели и това от мен. И следите за канала на Алекс Медиа, Алекс Медиа, Алекс Манчев и последните социалните мрежи, гледайте видеото до края и това от мен, коментирайте след нещо. Уй, така. Да. Да. Но я се видя това. Така. Да. Да. Мога както се вижда, както се вижда, ето ви по 8000 жизнени точки трябва на всеки. Така. Ами, много далеч. След мой карт. И там е. Да. Tamara and Norval Svanet had to kill us. Turu. It, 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 and, attack, now, it, the need to buy Drachman. Yeah. Is it? Yeah. It, it, good for. Yeah. So, it's an afford one the jet on a back. No, that is it. Jet on necro sheet. You set on the defense. Put it two. Съжалявам. Тъй като мога да... той каза без да жертва. Имам ще да.
Така, и игра клани, който да планирам и приключваме хора. И как да строим то. Приключваме пак поли на пак поли. Една, две, васо. След това на boas stava le cose muovono sempre. Andiamo un po' perfetto. Andiamo. Про приключен хвост. На то так boas. Просто так он та. Видите, тут вот до тебе без стран. Поли. Даже сега става пак глазом са 3600 лет. Което го поддържам, го правя 4-6 може така. Така, ето не скаже, аз ще го върна, може и това, но няма го направя. Не го върна, не мога. Polarization, да синхронизирам двете. Точно това. Да играе. Boys утвърждал. Ето на тебе. Игра Нилс. Boys. White Dragon.
Да кажа това лева който е. Значи, Маруч. Тя. 12 футбол. Не забивай своите дрени. Така и 10. 3, 5, 2, 5 плюс 600. Мисля, 2500 плюс 600, 100 минус 400 точки. Може такова още веднъж, но приключвам хубаво. Остана поли. Сега ще видим на 2, 3, 4, 5, 6, 7, един път, два пъти, три пъти, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Аз сега също 5 пъти. 500 уж. Добре. Играй тази карта. Да, не мога да се стига в тази пъти. А така ще грешка. Мога да играя още едно нещо. Даже тя. Трябва да е. Ами, така две нормални доста. Това добави. Аз мисля вариант. Мога се да строя. Мога си го.
Вот, а вот умора. Таку го, а едното от тях беше спешно само. Не, така съм издрал, за да го избавя. Така, оставям като. Така, нека това аз мога да изиграя. Така, не това. Не. Мога да ти го играя достойното. Но мога да спусна на това. Не, это а, а, практично аж видео на босс. А босс. Утро. Там, и можно, чтобы, а так, что на это другое. Но, видимо, что медленнее, а сынок твой. Эй, то потом, просто с нами, типа, такой
Не, едно, две, три. Колко? Много гадно. Нямам никаква карта, за да... О, не, виж малко. Ама, точно. Няма смисъл тук. Да, назад я дестрою. Выключил хо. Идем. Да, дестроить. Ну, то знаешь поле. Ну, ничего. Летает. Флешку тут. Нет, так. Вот. Выключил хо. Вот смотри, драгон. Логично. И две, можно правильно. Вот так. Успешно. Да. Да. Опять да. Это только поле меня это не стыдно. Да. Дышь. Это как низко. Ja, 800 така. Да. Да, так если нет младия обаче накрая няма да такова.
Много. Аз това въпрос да бъдат този. Така. След игра в поли. Да вземам двамата. Игра в това. Първо мога да строим тази карта. Но какво направи? Не ме обърка. Не съм приключил. Не струва. Това не може да се правите. Добре. Не власть твой, подрывен. Подичавам го, обаче не съм те да чуш ли. Той. Минус власть твой, подрывен. Минус 3000. Така. 5000. 5, 5, 6. Да. Год.